Здравейте, уважаеми зрители! От един от тренировъчните терени до стадион Георги Аспарухов, където започна буквално преди 2-3 минути първата тренировка на футболен клуб Левски след подновяването на заниманията и след принудителното двумесечно прекъсване на тренировъчния процес и на състезателния процес в България заради пандемията от коронавирус. Видяхте, извиняваме се в началото за тези кадри, но трябваше да се преместим заради дистанцията, която е наложително да се спазва. Трябваше да се преместим около 300 метра от паркинга пред съблекалните, пред сектор В на стадион Георги Аспарухов, тук до тренировъчните терени, до които буквално стоим на оградата, също заради задължителните мерки, които трябва да се спазват. Знаете, футболистите на Левски, както и всички футболисти от Първа лига, преминаха тестове за коронавирус. Всички тестове са отрицателни на сините, или по-точно тези футболисти, които останаха в състава на Левски в този много сложен за клуба период. Знаете, част от чужденците предпочетаха да напуснат синия клуб. Ако бъдем по-прецизни, заради жестоката финансова криза, която е налегнала най-популярния български клуб, всеки един от тези футболисти би могъл да разтрогне, тъй като те не са получавали своите месечни възнаграждения по трудовите си договори и в срока повече от 2 месеца. След като не са ги получили, те имат право да потърсят друго решение. Нито един от тези футболисти, които виждате тук на терена, на двата терена до стадион Георги Аспарухов, обаче не е пожелал към този момент да напусне. Всеки един от тях прави компромис с себе си. Знаете, ръководство също така, спортно-техническото ръководство, имам предвид на отбора, също така се отказа от някои от своите възнаграждения, просто в помощ на клуба. Така или иначе, обаче, тази ситуация не може да продължава вечно. В началото на седмицата се разигра едно театро тук с джиросаните акции на клуба, които уж пристигнаха от далечен Дубай. Много сериозен казус, по който вече няколко дни се дискутира. Има, разбира се, вариант според юристи. Аз се поинтересувах доста сериозно и тази сутрин при едно увеличаване на капитала. Решението може да бъде положително в полза на клуба, само че така ще искам да уточня, така болшинството от акциите, голямата част на мажоритарния собственик в момента, господин Георги Попов, който е в Дубай, ще стане нищожна. Това нещо се прави през годините на няколко пъти, не само в този футболен клуб, но според юристи това нещо ще отнеме е най-легалното и най-реалното и най-приемливото за футболния клуб, но то ще отнеме време, поне половин година, което време просто не е налично за футболния клуб Левски. Преди малко тук на тренировъчните терени пристигна и изпълнителният директор Павел Колев. Той, знаете, застана пред микрофоните, след като получи акциите в началото на седмицата. Отказа да говори. Беше ни съобщено от пресслужбата, че нито той, нито някой друг от клуба, независимо дали това е старши треньора Петър Хупчев или някой футболист, ще застане пред камерата. Дистанцията задължителна за спазване
не позволява изобщо никакви контакти между футболистите и външни хора. Тук няма и запалянковци. Всъщност двама или трима се появиха пред входа към съблекалните, но те бяха отпратени от охраната. Доста сериозна охрана. Има и поставени дезинфектанти на входа на съблекалните. Общо взето всичко, което бе предписано от медицинската комисия на Българския футболен съюз и от и вписано в заповедта, която вчера бе обнародвана на министъра на спорта Красен Кралев, се спазва. Футболистите днес ще тренират на две групи, а заниманията след това ще продължат да бъдат при закрити врати, за да се спазва и дистанцията, и да се работи на спокойствие. Знаете, Петър Хупчев, както и оперативното ръководство на клуба, подадаха оставки преди време и все още не е ясно какво ще се случи, докато няма решение кой е реалният собственик. За сега собственик е Георги Попов, респективно Васил Бошков. Престрелките между собственика и държавното ръководство обаче не спират и днес имаше такива. Според доста юристи джиросването на акции е едностранен акт, който прави автоматично премиера на страната собственик на акциите. Други оспорват. За сега нямаме официална реакция поне от този момент от правителството, но времето наистина тече. Хубаво е и хубавото бе съобщено днес и от клуба, и от привържениците на клуба, че сумата, която е необходима, за да се погасят задълженията към НАП за следващия месец, вече е събрана. Това дава едни 30 дни аванс, време за реакция и за малко спокойствие на клуба, но пък не може в никакъв случай да кажем, че има спокойствие за служители, за футболисти, за всички хора, които работят в клуба. Активизираха се привържениците на Левски в тези моменти. Предвидено е да се организира и събитие в чест на годишнината от създаването на най-популярния български клуб на 24 май. Знаете, уважаеми зрители, клубът е създаден на могилката в центъра на София, недалеч от Националния дворец на културата. Феновете обмислят мащабна проява, която, разбира се, ще бъде съобразена с обстановката в България и с това какво може да се направи, но така или иначе дарителските сметки се пълнят, кампаниите в социалните мрежи, в интернет вървят, събират се, набират се средства. Общо взето активизирала се синята общност до един много сериозен предел, не би казал до максимума, какъвто наблюдавахме преди извънредното положение, но сега ситуацията е много по-сложна. Знаете, че и ръководителите на Левски признаха, че са очаквали едно развитие на нещата, но така или иначе всички очаквахме да не се случи този цирк. Васил Бошков да постъпи както направи това на времето Тодор Батков, предостави акциите и клуба да продължи да съществува по един или друг вариант. Аз лично ще се съглася, че крайно време, с мнението, че крайно време е и този прословут модел на еднолично управление да бъде
разрушен, просто да се потърси друг вариант, защото както преди години се случи в ЦСКА София, имаше много фалити, за които сега не искам да си спомням през годините на други футболни клубове. Знаете колко отбори взеха лицензите на други тимове, за да продължат напред. Не са един, и два, и три в FBET лига и във втория ешелон респективно. Просто това рано или късно този балон щеше да се спука. Но за Левски обаче часовникът тика. Появиха се много, разбира се, съобщения, че компании, и Павел Колев дори призна, че международни компании имат желание да инвестират и то дългосрочно в Левски. Клуб, който доказа, че наистина е марка, и всеки, който би искал да се наложи на българския пазар и да развива някаква дейност, не само търговска, би могъл да разчита на една много солидна реклама, но така или иначе в момента всичко това са празни приказки, поне към този момент, защото акциите са в канцеларията на около 500 метра зад мен, на улица Тодорин и Кукли, където са офисите на Левски. Но развитие по тяхното бъдеще или прехвърлянето към нов притежател няма. В момента пък виждам съобщение, един призив на ветерани и сини легенди към Васил Бошков и Георги Попов. Върнете ни Левски, пишат сред хората, които призовават това да се случи. Са наистина ни безспорни имена с изключителни футболни визитки, хора, които не се нуждаят от представяне и са повече от легенди за и за Левски, и за футбола в България като цяло. Такива са, разбира се, Наско Сираков, Стефан Ладжов, Добромир Жечев, българин, който участвал единствен на 4 финала, в 4 финали на световни първенства с екипа на България. Не по-малко известният защитник Кирил Ивков, смятаният за най-големия вратар в историята на Левски Борислав Михайлов, доскоро беше президент на българския футбол, Георги Иванов, Гонзо и много други. Доста е дълго съобщението, което са отправили сините легенди към собствениците на клуба. Просто изречението „Върнете ни Левски“ говори абсолютно всичко. Дано този призив на тези хора, които наистина са оставили душа и сърце не само за Левски, но и за българския футбол, бъде чуто в далечен Дубай. Надяваме се. Аз лично поразпитах тук на Герена. Нищо официално, нищо ново. Търсят се варианти. Павел Колев в понеделник само спомена, че всичко ще се реши с политика и с дипломация по-точно, което наистина е, може би, най-правилният вариант. Сега ще помоля нашия оператор Георги Петков да ни даде в дъното Павел Колев и Петър Хупчев разговор. Виждате ги двамата. Размениха по няколко думи. Те спазват необходимото разстояние. Очевидно Хупчев има нещо да каже на Павел Колев. Двамата вероятно, невероятно, са в всеки дневен контакт. В интерес на истината, след като станаха сложните, проблематични неща в Левски, Петър Хопчев просто престана да говори. Това съпадна и с времето, когато бе прекратено футболното първенство. И ако негови колеги или
други футболни хора използват по някакъв начин социалните мрежи, интернет или различни вид начини да се изразят или да отправят някакво послание. Хубчев запази тотално мълчание. Продължава, виждате, разговарят двамата, макар и от дистанция. Нямам представа какво имат да му каже днес Павел Колев. Очевидно не са разговаряли в съблекалнята. На всички нас тук, журналистите, които сме доста около тренировъчните терени на Георгия Спарухов, бе обяснено, че може да заснемем това занимание, което виждате, че е просто една бегова тренировка. Така и не разбрахме какво са показали медицинските тестове. Нямам предвид тези за коронавирус, а другите и в какво състояние са футболистите. Но така или иначе в тези три седмици до подновяването на шампионата в ФБет Лига. Знаете и днес какво реши изпълнителния комитет на Футболния съюз. Всъщност оттам новината е само свързана, голямата новина, с решението шампионата във втора лига да бъде прекъснат. Всичко, което бе предвидено много по-рано за шампионата в ФБет Лига, се потвърди, но така или иначе на три етапа ще продължи подготовката на всеки един от отборите и то не е по желание на треньорите. Общо взето всичко е съобразено с плановете на, с препоръките, по-точно, на медицинската комисия към Българския футболен съюз и ще бъде маркирано с точките в тази заповед, която вчера подписа министър Красен Кралев. Вчера в първата седмица от подготовката на футболистите, общо взето това ще правят играчите, като задължително трябва да се спазва доста сериозна дистанция. Виждате, футболистите са на около 20 метра един от друг. Терените са достатъчно големи, за да може това да си позволи. Следващия етап през другата състезателна, т.е. седмица от тренировъчния процес, ще започне да се работи стопка с на малки групи, а сега виждаме и Ивайло Петков. Другия е силен човек в ръководството на Левски. Виждаме, той идва с шефа на школата Йон Чуарсов. Общо взето всички хора, от които зависи нещо в тази ситуация тук на Герена, са на тази първа тренировка. Предполагам, сега ще видим и те ще разговарят с старши треньора Петър Хубчев. Но аз да продължа своята мисъл за тренировъчния процес, който бе обявен от Спортното министерство във втората тренировъчна седмица. Ще тренират отборите вече на групи, ще могат да съкратят дистанцията. В третата тренировъчна седмица вече отборите ще могат да тренират пълноценно с контакт между отделните състезатели. Тогава ще могат да бъдат изиграни контролни мачове, за да се направи, за да се довърши този мини-цикъл, бих казал, подготвителен. Много е сложно за треньорите да управляват
процесите в такъв момент. Футболистите точно в когато бяха, би казал, много добра върхова спортна форма през март, трябваше да бъдат затворени в дома, независимо кой какво разполага като домашни условия. Със сигурност не е било добре за нито един от тях и възможностите им за подготовка са били доста, доста ограничени. Опасността от контузии на състезателите е наистина огромна. Знаете, именно през този период сериозна контузия получи вратаря на националния отбор и на Лудогорец Пламен Илиев. Страхуват се и повечето от лекарите на професионалните отбори, че това натоварване, което ще бъде направено така или иначе доста интензивно и в съкратени срокове за тези три седмици, може да причини неприятни контузии. Да се надяваме, че всичко това няма да се случи, че лекарите са помислили и за това, и разбира се, тук е майсторството на треньорите по физическа подготовка, разбира се и на останалите специалисти от екипите на всички отбори, за да могат да балансират тренировъчния процес по начин, по който да бъде еднакво полезен и за натрупване на физическа сила, за възвръщане и на игровите умения, но и за запазване най-вече на здравето на професионалните футболисти. Сложна ситуация, при която до сега никой не е спадал, особено футболисти, достигнали едно ниво в 2020 година, изобщо говорим за световен мащаб. Така че няма рецепта за това, кое е правилно. Повечето от треньорите са на мнение, че тези три седмици са крайно недостатъчни. Абсолютно са прави, но вече от тук насетне, ако всичко е наред, националните федерации ще бъдат притиснати от изискванията на УЕФА, на ФИФА. Трябва да се доиграят шампионатите по един или друг начин, да се обявят победители, да се играят баражите, да се играят срещи от турнирите за национални купи. След това веднага да бъде решено по какъв начин ще се играят квалификационните кръгове за европейските турнири. След това кой ще участва в тях. Дали ще бъдат на регионален принцип или не. Общо взето въпросителните са много. Трансферният прозорец, разбрахте днес от членовете на изпълкома, ще придобие съвсем различни формати. Започва веднага следващото първенство. Очакваме да има разрешение и срещите на националните отбори да се подновят, но това всичко е в очакване. Дами и господа, това бе от нас. Надяваме се, че сме били изчерпателни. Извиняваме се още веднъж за качеството на картината, която виждате. Правим и невъзможното в тази ситуация да ви дадем по-добра гледна точка, но ви представихме първите моменти от първата тренировка на Левски след подновяването на тренировъчните занимания, след прекратяването на първенството и спирането на тренировъчния процес заради коронавируса. Левски има голяма цел, реалистична този сезон. По-точно те са две. Едната е да оцелее, а втората, която всички си мечтаят, въпреки тежкото положение отборът, най-после да спечели трофей, има шанс това да стори реален в турнира за Купата на България. Но първо, нека Левски оцелее. Дами и господа, това бе всичко от нас.